Аз имам своето виждане, своите творчески идеи и честно казано не обичам много да ми се месят. Аз съм си малко така в това отношение. Затова може би си правя и повечето неща сама, защото наистина не обичам някой много да ми се меша в идеите. Така, за това нямам продуцент, може би все още. Пак зависи каква би била тази промяна и до каква степен. Ами в крайна сметка е важно накрая ти да си лягаш доволна от себе си. Не знам, аз така мисля. Ами аз също и затова много пъти са ми задавали въпроса. Може би почти всеки ден получавам този въпрос, нали? И ти не си мислила сега примерно нещо към чалгата, то там са парите, виж. Да. И други тръгнаха с поп, ама завиха към чалгата и аз съм, ами не, нямам нищо против чалгата, не искам нали да натемосвам този стил. Аз не желая да се асоциирам с нея, моят артистичен образ е друг. И аз съм го градила толкова години сега. Дори да има повече пари там, трябва буквално да си плюя на целия труд.